втори път за стопяване на огромния дълг, който има държавата. Ами да, съгласен с вас. Според мен съвсем скоро време е възможно по този начин да се развият събитията, да станем свидетели на поредната паникова вълна на разпродажба на щатските акции и вече да достигнем дъното. Здравейте от мен. Здравейте. Аз искам да ви попитам един малко по-труден въпрос. Според вас към момента коя икономика се развива по-зле? Великобритания, Америка или Япония? И влияе ли това, може ли да се градира върху един такъв анализ развитието на валутата в дългосрочен план? Ами, лично аз мисля, че в момента, сравнявайки трите икономики, щатската се намира в най-лошо състояние, като другите, останалите две са съвсем близко до нейното състояние, което съответно оказва, както виждате, влияние върху трите основни валути на тези държави. А следва ли това, че американската икономика може би ще излезне първо от кризата? Ами, това е най-логичното развитие на нещата. При тях започна, с тях трябва да свърши. И последният ми въпрос е свързан с паунда. Имаше доста коментари, че може да наблюдаваме една корекция на паунда до 1,50, но явно не наблюдаваме това да се случва в реалността. Ами не, моето лично мнение е, че ще бъдат отчетени нови дъна при кросовете с тази валута. При паунд-долар особено. Много ви благодаря за вашето включване. Уважаеми зрители, това бе Иво Георгиев, дилър външни пазари от Елана Трейдинг. Сега преминаваме към световните капиталови пазари и тяхното развитие през днешния ден. Започваме с Азия, където преобладаваха негативните инвеститорски настроения. Започваме с Япония, където основният токийски индекс Nikkei 225 се понижи с 1,21% и достигна до ниво 7086 пункта. В Хонг-Конг ситуацията беше най-тежка, като основният индекс Хенг Сенг загуби почти 5% от стойността си, което съответства на 576 пункта и слезе на ниво 11344 пункта. Китайският основен индекс CSI 300 се понижи с 3,68% и затвори на ниво 2202 пункта. В Южна Корея ситуацията беше оптимистична, като основният Коспи спечели 1,58% и достигна ниво 1071 пункта. Сега преминаваме към европейските капиталови пазари, където още от отварянето им стойностите са на минус, като към 15:15 часа повечето индекси клонят към минус 2%. Започваме с британския FTSE 100. Той бележи спад от 1,58% и е на ниво 3474 пункта. Френския CAC 40 губи почти 2% от стойността си и е на ниво 2485 пункта. Основният германски индекс DAX губи 1,60% от стойността си и е на ниво 3608 пункта. Испанският индекс IBEX 35 губи най-сериозна стойност от почти 3%, съответно почти 200 пункта загуба, като се движи към 15:15 часа на ниво 6738 пункта. Сега отправяме бърз поглед към петъчната сесия на Уол Стрит, където основните индекси завършиха разнопосочно с много леки изменения. Започваме с индекса Dow Jones, който спечели 0,5% и завърши на ниво 6626 пункта. Широкият S&P 500 се покачи незначително с 0,12% и затвори на ниво 683. Технологичният NASDAQ бе единственият индекс от трите основни американски, който затвори на негативна територия от съответно минус 0,44%, като той затвори на ниво 1293 пункта. А сега нека да проследим по-интересните икономически новини от света.
От британското правителство увериха, че на този етап не е необходимо държавата да национализира банковия сектор, предаде BBC. Това коментира бизнес секретарят на страната Лорд Менделсон, след като през уикенда стана ясно, че Великобритания увеличава дяла си в местната Lloyd Banking Group до 65% от 43%. Министърът на финансите Алистър Дарлинг от своя страна окачестви хода като изключително важна стъпка за стимулиране на кредитирането. Менделсон уточни още, че национализацията не е нито необходима, нито желана. Той допълни, че регулацията в банковия сектор е трябвало да бъде по-строга и има нужда от промяна на международно ниво. Въпросът за промяна на международната финансова система се очаква да бъде основен на срещата на лидерите на развитите и развиващите се страни от Г20, която ще се проведе на 2 април в Лондон. Чешкият външен министър Карел Шварценберг защити данъчната политика на Швейцария от заплахите на страни членки на Европейския съюз, че държавата ще попадне в списъка на страните, считани за данъчен рай заради опазването на банковата тайна, предаде eubusiness.com. Според него суверенитетът струва повече от изгубените данъци. Изданието припомня, че Чехия, която е ротационен председател на Съюза, също както Швейцария, през последните месеци е подложена на натиск във връзка с законодателството си в областта на банковата тайна. Франция и Германия са страните, които активно настояват за изготвянето на международен черен списък на държавите с такива данъчни закони, като според тях това ги прави нежелани партньори и е причина водещи икономики да преустановят фискалните споразумения с тях. Една от най-големите швейцарски банки UBS в последно време е под засилено международно наблюдение, след като през февруари стана ясно, че е предоставила информация за близо 300 свои клиенти на американското правителство и по този случай беше принудена да заплати глоба от $780 милиона по обвинение, че е била подтикната към данъчни измами. За януари тази година Япония е регистрирала най-голям търговски дефицит в своята история. Сумата от порядъка на $1,8 милиарда е първото отрицателно търговско салдо за последните 13 години. Според най-новите правителствени данни, обемът на износа е спаднал почти 2 пъти за първия месец на новата година, докато вносът е отчел понижение с 1/3 на годишна база. Страната на изгряващото слънце, която е втората по обем световна икономика, понася тежък удар от прогресивно намаляващото търсене на нейни продукти в глобален план на фона на задълбочаващата се рецесия. Само износът на автомобили се е понижил с 66,1%, докато този на полупроводници и електронни части с 52,8%. Високо поставен служител в финансовото министерство заяви, че отчетеният рекорден търговски дефицит е предизвикан най-вече от срива в износа в ключови дестинации като Съединените щати, Европа и Азия, където състоянието на икономиката сериозно се е влошило. Водещи финансови анализатори в Япония са категорични, че стопанството на страната е залято от вълната на глобалната икономическа рецесия, съобщава BBC. Цената на петрола може да надмине границата от $50 за барел, след като картелът ОПЕК намали производствените си квоти и допускат анализаторите. На 15 март представителите на организацията ще обсъдят обема на добива в рамките на редовната си среща в австрийската столица Виена. Тези прогнози увеличиха натиска върху петролните пазари и цената на нефта тръгна нагоре. В електронната неприсъствена сесия на борсата в Ню Йорк априлските контракти на лекия суров петрол се търгуваха за $46,76 за барел. На 6 март контрактите поскъпнаха с 4,4% до цена от $45,52 за барел. В петък Министерството на труда в САЩ излезе с най-нови данни за нивото на безработицата в страната. Цифрите за сериозен ръст на броя на хората без работа накара повечето инвеститори да се отдръпнат от долара и ниската му стойност отново направи привлекателни петрол и останалите суровини. Очакванията са през тази седмица трендът за ръст на цените да се задържи. За първи път от седмици цената на европейския тип Брент е по-ниска от тази на тексаския петрол. В сутрешната сесия на междуконтиненталната борса в Лондон един барел се търгува за $45,68. Доставките са през април. И така, уважаеми зрители, при нас на гости в студиото вече е господин Марк Детур, управляващ съдружник в Ideas PR и специалист в кризисен PR. Здравейте! Здравейте! От колко време компанията Ideas PR присъства в България и как решихте да стъпите? For how long are we on Bulgarian market? Well, this is a good question. I opened the company in 2006 in Bulgaria, so approximately 2 years and a half. Приблизително преди 2 години и половина
Започнахме компанията в България края на 2006 година. Как решихте да стъпите на българския пазар? Предполагам, че това е следствие на задълбочен анализ. How did you decide to come to Bulgaria? Well, I was here in Bulgaria as a team leader of a project called Модернизиране на човешки ресурси по Министерски съвет. This is the only Bulgarian I know. In 2005-2006, I loved this country. So I saw also that this country has a lot of potential. And this is why I decided to open a subsidiary of my Belgian company to give trainings and coaching to the business world and also the social world. And that's how I took the decision. Basically, it's because I love this country. Аз дойдох в България като ръководител на проект, който се наричаше Модернизиране на човешките ресурси в държавната администрация и много харесах вашата страна. В края на 2006 година аз видях, че има много потенциал в България и в хората и затова реших да създам поделение на моята компания в България. Какви са наблюденията ви за присъствието ви на пазара в България от 2 години и половина? Има ли интерес в мениджмънта да повишава квалификацията на своите кадри? Yes, so this is 2 questions. The first question, I will respond very shortly. What I observed is that Bulgaria, on the one hand, has big potential. On the other hand, there is something missing, basically correct management data on how to run business in a globalization. Това всъщност са 2 въпроса в един. От една страна, виждам, че България има наистина голям потенциал. От друга страна, това, което наблюдаваме, че нещо липсва и това е коректната менеджмент технология. And then the second question is, is the market ready for it? Well, I think that we proved that the market is ready for it. We have now 550 customers in Bulgaria, and they want more. So the managers in Bulgaria want, in the crisis, midst the crisis situation, they want really working data, and we can provide them with those data. И втората част от въпроса беше дали пазарът е готов. Да, бих казал, наистина пазарът е готов и менеджерите в България искат още информация, да получават още данни. И ние до момента имаме повече от 550 клиенти и менеджерите в България, да, виждат, че имат нужда наистина да получават повече и коректна информация. От кога се, така според вас, се наблюдава по-засилен интерес към вашите услуги? От преди началото на кризата или да кажем от преди септември 2008 година или след това? Well, the interest started to move up just 1 week after the crisis. So we can see that since the crisis announcement worldwide, that there is a much more demand on correct management data, what to do in a crisis situation, and especially also what to do with public relation, because a lot of companies are faced with competition which leads to black propaganda. При нас се случи така, че бих казал, 1 седмица след като така се обяви наличието на криза, започна нашия растеж нагоре и все повече и повече менеджерите осъзнават тази нужда от коректна информация и тъй като в такава ситуация конкуренцията е по-голяма, включително се случва и пиар, и то черен пиар срещу отделни компании, така че да, хората имат нужда и търсят информация. По ваше мнение, колко дълга ще бъде тази криза, която наблюдаваме в момента, тъй като голяма част от анализаторите допреди 1 година подценяваха кризата, а в момента много по-голяма част са точно на обратното мнение, че тази криза е дори по-голяма от кризата през 29-33 година. Okay, so again, this is different questions, and first of all, I don't have a glazed ball in front of me to tell you how long this crisis will last. You can translate this already.
Това са също различни въпроси. Аз нямам пред себе си стъклена топка, за да кажа колко дълго ще продължи тази криза. However, in the crisis situation there is two elements. There is what is really the financial crisis and what people make out of it. Yeah? Аз бих казал, че има два елемента в кризата. Първият от тях е кое е реално финансовата криза, финансовата ситуация. И второто е какво хората мислят за това, какво хората изобретяват от това. Exactly. So now what the people make out of it, we can say that through our lectures we are giving in Bulgaria, people are starting to look at facts instead of negative opinions, and that this might reduce a little bit the negative effects of the crisis. И по отношение на втория елемент, това е какво хората виждат или изобретяват по отношение на кризата. Да, наистина мога да кажа, че в резултат на нашите лекции и семинари, хората започват по-добре да виждат и да различават фактите от негативните мнения в една такава ситуация. So this, thanks to our trainings, but also other people, this crisis situation might be tempered. The effect of it might be tempered. Now, financially, I follow the analysts that we can expect something which is real big, but this is specifically on the finances. Да, благодарение на нашите обучения и семинари, но също така и благодарение на много други хора, този негативен ефект на кризата, който се усеща, наистина може да бъде намален и туширан. Но по отношение на финансовата част, аз следя финансовите анализи и действително може да се каже, че се очакват да се случат още неща в бъдеще. However, if you allow me, I like your idea of going back to 1929, a very interesting one. Аз мисля, че идеята да се върне към 1929 година е интересна идея. Because there is basically a story about a Chinese person in America who came to America in the midst of the crisis in 1929-1930. Има историята за един китаец, който в 29-та година, 30-та, в разгара на кризата в Америка, отива там, в Америка. And he became millionaire amidst the crisis. И сред кризата той става милионер. And someone asked him, how do you did this? You know, it's very interesting. И хората го питат как стана така. Това е много интересно. Какво се случи? And he answered, you know, maybe it's because I could not read. Може би, защото аз не можех да чета английски. Meaning by this, you have the real crisis and you have the made-up crisis. And this is two completely different things. И с това искам да покажа, че има две абсолютно различни неща. Реалната криза и създадената криза. Now, the more the real crisis is looked at how it really is, the faster it will end. Колкото по-реално се гледа към реалната криза, толкова по-бързо тя ще изчезне. And this is one of the things we teach in our trainings. И това е едно от нещата, които ние обучаваме по време на нашите тренинги. Yeah, we teach the people to really look at facts instead of just opinions. Тоест ние учим хората да гледат фактите, а не мненията, и то негативни. And if you allow me, it's very interesting because in some cases we see that companies are not really in crisis. И ако ми позволите още нещо да добавя, в някои случаи ние виждаме, че компаниите всъщност, някои от тях не са в криза. If they really look. Ако те наистина гледат техните основни статистики, производствени статистики, числата, които мерят тяхната продукция. Разкажете ни още нещо за това, на какво учите хората, за вашата програма. Колко време е необходимо да се изкара един пълен курс и за колко време хората могат, ако не станат на 100% подготвени, то поне да имат базата, основата, за да могат да виждат важното от по-маловажното. Okay, so we have different courses. We have different courses. We have the seminars, what we say, the open seminars, where we invite different business leaders, different managers from different corporations or different businesses. The second is the in-house trainings, and the third is a specialized academy. If you can translate this. Значи имаме различни видове курсове. Те са няколко вида. Едните от тях са отворени семинари, на които каним различни бизнес лидери, собственици на компании, висши менеджери.
Другата част са вътрешнофирмени обучения в рамките на една компания и третата част са бизнес академия, обучение в бизнес академия. Yes. And now the seminars we do, the open training seminars to different businesses, there is different ones and they follow a exact line. We start with strategy and leadership, going over to personnel motivation, crisis handling, PR and sales. Отворените семинари следват така една стриктна линия, като се започне от стратегическо планиране и лидерство, персонал и мотивация, кризисни ситуации, справяне в кризисни ситуации и PR. Yes. This is the let's say the verbal trainings. Да кажем, това са така наречените устни обучения. Then after that comes the in-house training. След това идват вътрешнофирмените обучения. Now this in-house training is specialized and geared towards the specific needs of a company. И те са насочени към специфични нужди на всяка една компания. This can be organization. Може да бъде по организация. This can be more specific in how to train people. По-специфични по отношение на това как да обучават хората си. Or how to really address a specific PR problem. Или как наистина да могат да се обърнат към специфичен PR проблем. And okay, there also we have a strict line which is followed. Също така имаме по отношение на това много стриктна линия, която трябва да се спазва. And then for the real professionals, we send them then at this moment to Budapest. И за истинските професионалисти ги изпращаме в Будапеща, Where we have a Hubbard College of Administration, it's called. където има Хъбърт колеж по администрация. And which is part of the Hubbard College of Administration International in Los Angeles. И който е част от Международния Хъбърт колеж по администрация в Лос-Анджелис. Which is an officially recognized business university. Който е официално признат бизнес университет. So this is the trainings we deliver. И това са обученията, които ние предоставяме. Така, кое е по-важно според вас, за да придобие знанията един менеджер? Нуждата от това или неговата вътрешна мотивация? It's three things. Всъщност това са три неща. It's the necessity. Да, наистина нуждата. It's personal motivation. Да, личната мотивация. But also another thing. Но има и още нещо. You know, you have a person. Имате една личност. And you have хлебарки, mental хлебарки. И има така наречените умствени хлебарки. And these хлебарки make a person sometimes not see that he needs more information, more knowledge. И понякога тези хлебарки пречат на човека да види, че той има нужда от повече информация, от повече знание. Yeah, we call this in Bulgaria with a very interesting phenomena, the aznam phenomena. В България ние го наричаме този феноменът аз знам. So, okay, this is typical phenomena. Да, това е един типичен феномен. But basically there is a triangle. Всъщност има един триъгълник. You have knowledge, знание, responsibility, отговорност and control. И контрол. Now, the more knowledge you have, колкото повече знание има човек, the more responsibility you can take. Толкова повече отговорност може да поема за нещо. And the more control you have over situation. И толкова по-голям контрол този човек има над ситуацията. So basically what we are saying in a crisis situation. Тоест това, което ние казваме, че в кризисна ситуация, the correct thing to do, коректното нещо, което трябва да се направи, is to get more control. Е да има повече контрол. So in order to have this, а за да имаме това, you need more knowledge. Трябва да имаме повече знание. So instead of reacting and saying, "Oh no, I'm not studying anything anymore." И вместо да се реагира и да се каже, не, аз спирам да уча, край, стига толкова. The message we give is, please have more knowledge. Посланието, което ние отправяме към хората е, моля, учете повече. Информирайте се. Повече познание за бизнеса. Повече познание по отношение на реакциите на хората в такава ситуация. И също така и по финанси. Това е което казваме. Кога, в кой момент според вас към вас се отбръщат тези менеджери, изобщо хората, които идват да се обучат при вас? В един етап, който е вече закъснял или превентивно ползват вашите услуги? Very interesting question. Много интересен въпрос. Most of the customers, they contact us because there is either a motivational problem,
there is a black propaganda problem, or they don't know what to do in crisis. So it is just in time, most of them. По-голямата част от нашите клиенти се свързват с нас обикновено поради три причини. Първата от тях е мотивационен проблем, втората е проблем с пиар и третата причина е, че те просто не знаят какво да направят в кризисна ситуация, но се случва така, че те се свързват с нас точно на време. This is, let's say, 80% of our clients. Да кажем, това са 80% от нашите клиенти. Now, it happens that some clients come and where I say you're already above the crisis, it's already too far. А има и такива, които когато се свържат с нас, да, те вече са отвъд кризата. And then we have to do something else. И тогава с тези хора се прави нещо различно. We have to give the correct information on how to economize correctly. Тоест, трябва да дадем правилната информация как се икономисва по най-правилния начин. Because lots of managers, when they are in a situation where there is a serious financial problem, много мениджъри са в ситуация, в която имат наистина сериозни финансови затруднения. they have the strange reaction, it's very strange. И започват да реагират странно